света се здоби със своята напитка. Напитка на щастието. Чудели ли сте се някога за големите тайни в живота? Например, как е възникнала Вселената? Кой е построил пирамидите? Тайната формула на Кока-Кола? Някои учени вярват, че може да има космическа връзка между тези тайни. Никой не знае със сигурност, но ние знаем, че Кока-Кола съществува от самото начало. Добре, добре. Ето я истинската история. Кока-Кола е създадена в град Атланта преди повече от 100 години. В далечната 1886 година аптекарят Джон Пембъртън експериментирал с нова формула. Той взел няколко тайни съставки и ги сварил на сироп. Решил, че е доста вкусен. И затова занесъл малко в аптеката на Джейкъбс, където смесили сиропа с обикновена вода и го изложили за продан по 5 цента чашата. Според легендата, служител в аптеката случайно разбъркал сиропа с газирана вода и лед и го сервирал на клиент. Е, клиентът просто се влюбил. Останалото е история. Така била създадена една от най-великите освежаващи напитки за всички времена. Счетоводителят на доктор Пембъртън се казвал Франк Робинсън. Той дал идеята новата напитка да се казва Кока-Кола. Всъщност, той изписал на ръка световно известната търговска марка. Когато мълвата за тази модерна нова напитка се разпространила из Атланта, продажбите започнали да се увеличават. През първата година Кока-Кола продавала средно по 9 напитки на ден. Доктор Пембъртън не си е и представил невероятното бъдеще на своето изобретение. През 1888 година той продал тайната формула на бизнесмена Аса Кандлър, който по-късно създал корпорация за производство и доставка на Кока-Кола. Господин Кандлър бил маркетингов гений и създал безброй изобретателни начини да наложи продукта. Той дори доставил сиропа в боядисани в червено бурета, за да се отличават от останалите. Когато все повече и повече хора откривали тази вкусна нова освежителна напитка, Кока-Кола започнала да се появява из цяла Америка. Дълги години Кока-Кола се сервирала само от машини за газирана вода. Един ден на две умни момчета, Томас и Уайтхед, им дошла идея. Ако Кока-Кола е толкова популярна като наливна напитка, какво би станало, ако някой я налее в бутилки? Бутилки? Да, господине, бутилки. Хората могат да си ги вземат за вкъщи. Господин Кендлър си помислил, че това е много глупава идея. Толкова глупава, че той разрешил на двамата да бутилират колкото си искат Кока-Кола. И им продал това право само за $1. Разбира се, нещото, което господин Кендлър не им продал, било тайната рецепта. Той се съгласил да им продава сиропа за Кока-Кола, те да добавят газираната вода и така започнало бутилирането на Кока-Кола. Оказало се, че хората се влюбили в бутилираната Кока-Кола. Сега можело да и се наслаждават по всяко време, когато пожелаят. Всъщност, Кока-Кола била толкова успешна, че конкуренцията се опитала да се възползва от нейния успех. Затова бутилировачите искали да създадат нещо, което да отличава Кока-Кола от имитациите. И през 1916 те въвели бутилката на Кока-Кола със специфичен контур. Сега хората можели да са сигурни, че получават истинския продукт. Новата бутилка била толкова оригинална, че веднага станала популярна. През 1919 година Кандлър продал компанията на група инвеститори и президент на компанията станал Робърт Удръв. Целта на господин Удръв била да направи ледено-студената Кока-Кола достъпна за всеки, по всяко време, навсякъде. Под негово ръководство бутилиращи заводи започнали да се появяват навсякъде по света. И Кока-Кола станала първата истинска глобална търговска марка. Повече от 100 години по-късно формулата все още е строго пазена тайна. Но известността на Кока-Кола не е тайна за никого. Това е най-добре познатата търговска марка в света. В повече от 200 страни се наслаждават на Кока-Кола, произвеждана от местни бутилировачи, точно като този във вашия град. Където и да сте, когато сте жадни,
компанията Coca-Cola и бутилировачите на Coca-Cola ще ви освежат с разнообразни продукти. Но бляскавата звезда е и винаги ще бъде Coca-Cola. Неповторимата безалкохолна напитка. Уникална, вкусна, автентична и забавна. Има само една Coca-Cola. Най-освежаващата напитка във Вселената.